came about the mud, brush the dirt up off me. Going hard, hit him with it hurts, kill him softly. Bong stretch, trying to clear my mind, even smoke less, hopelessness. But I'm in this shit, full flesh, talk reckless. Coming for your neck, no strap, though. Running this shit, both legs, bro. Run around town, now they coming for my head, though. Funny thing about it, they don't know it's in my head. I'm a flex, yes, I'm the best, I'm the veteran. Yes, Pippa get to my necklace. Ooh. In his head, neck, in his chest, he gon' catch a fist. Aye. I go deck, deck, break his leg, do it effortless. Yeah. In the ring, ain't no fucking game, ain't no Tetris. Hit him, bang, I'ma shake his brain, I'm gon' never miss. Man, I'm amp, I'm the fucking champ, I can't fail at this. Money dance, about a million bands. I got hella grip, hella chips, with a lot of chicks. Coming by the click, more sex with the Rolex. Come without a tick, more grip when the dough flip. Give me no lick, whole fist, break his whole shit. Talk a little bit, can't fit, I'ma win a chip, watch him catch a fit. Bam! Hello everybody! Дойдохте във вторият ден стрел на каналът Ден Студио Абстракт. Чекай, радо случай, да тръгнем. Точно днес ще оправим Екой във Федор Ронен. Ще пред някое време постирам на нашия YouTube канал. Without further ado, да почваме да бъдем си много простор в нещата патики, къде е болот носа, къде е нещата патики и да почваме. Бъдем видеото, къде видео Mirror, така ще не се замаряте да разглавате хватни физики, значи easy peasy, long squeezy. Почваме отдоле и чакаме цяла осмица. Значи не мога да почнете отдоле, може да почнете каре сагата, тоя ще е много важна на краята осмицата на осу и а, да се изправите в ова позиция. Значи, малко десна рога на страна, ръце се отвори за гърлото позади, после това ме ги топита, ще сравните горе. Откъде да сте, осуми А, осуми А, ще сега да направите, битно е на осуми А да стигнете тук. От тук, ръце дойдете позади, ходиме раз, два. От тук имаме И, три и 4. Значи, това ще го направим е раз, два, лева нога скока назад, се крива десна горе, десна нога дойде напред, ръка на рамо, бутни напред и от тук одиме слайд боди рок имаме на назад, на напред и кога се отбациме на назад на последното, одма одиме на напред. Значи, бройките са това са 5, 6, 7, 8 и раз, 2 и 3 и 4, назад, 5, 6, 7, 8. 7, 8, 2 така дойдете напред. Значи запомнете, одите 4, назад сме 5, напред сме 6, отбаци се 7, 8. Окей, това е лесно. Първите 4 осмици са прилично лесни, дойде да почне хореографията. Значи, от тук имаме сега нога назад и нога назад и нога назад и нога назад. Значи, кога стигнеме от века 8, имаме и раз, и два, и три, и 4. Точно много важно е да го давате моментът со пета на страна и трябва да ги свъртите двете пети. Па пак, пета на страна, хоп, пета на страна, хоп, пета на страна, хоп, пета на страна, хоп. Тоест, само момент. От тук ходиме и раз, и два, и три, и 4. Завършваме тук. Окей, завършваме на лева страна. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 и 4. Ръцата ви са фристайл. Горния дел ви е фристайл. Предиша сагата. Значи сме стигнали 4. Газиме десна, горе лева, лева, десна, горе, лева, собери. Окей. Малце го средиме това. Да се стигнем овде. Газиме десна, лева, горе,
лева, лева напред, собери доле со десно. Значи, бројките ви са тука, и раз, и два, и три, и четири, пет, шест, седом, осум. Прилично лесно е, меѓутоа, на седом, осум има едно твист. Пет, шест, седом, ако ги изгледаме на седом, и осум, и имаме раце горе, треси, раце доле, треси. Се дресете фул од раменици, тр, тр, на нагоре, на нагоре, на надолу. Значи, да успеме тоа целото 5, 6, 7, 8, и раз, и два, и три, и четири, 5, 6, горе, доле. Значи, тоа е 7, 8. Супер. Почнешме. От почеток 5, 6, 7, 8, раз, два, и три, и четири, 5, 6, 7, 8, раз, и два, и три, и четири, 5, 6, тр, тр. Окей, сме стигнали долу. От тук имаме повторно. Десна напред, мога също го на предходното, лева назад и рисет. Значи, 5, 6, горе, долу, десна, лева, рисет. Раце крени горе, спушти пред тебе, десна, лева, крени десна, sorry, крени десна, десна, лева, собери, и от тега последни два такта ви се фристайл, фристайл, што сакаш, битно е заврши со отворени нози. Да го средиме малку тоа, ја ставим бројки. Значи, сме стигнале 8 и. Ова ви е раз, два и. Три и четири. Пет и шест. Седум, осум. Ушачка. Пет, шест, седум и осум и. Раз, два и. Три и четири и. Пет и шест. Седум, осум. Окей. Имаме само още една осминца до крајот на првиот дел, така што беа видни. Се стигнаме тука. Пет, шест, седум, осум. Доле одиме, рацете одат, раз и два. Пет, шест, седум и раз и два. Нозете одат, раз и два. Пет, шест, заедно и раз и два. Значи, завршуваме на десна страна, нозите се гаш во центар. Раз и два. Распе се. Раз и два. А тук идаме пате горена назад. Три и четири. Пет. Още еднаш. Пет, шест, седум, осум. Раз и два. Три и четири, пет. Во моментот ќе сгазнеме на пет, се крева горе лева рака. Десната рака е пред нас и двете се во тупаница. Пет, шест, седум, осум, и раз, и два, три, и четири, пет. Во моментот ќе дојме на пет, покрај тоа што ставаме левата рака горе и десната рака пред нас, со коковите одиме 5 и на друга страна 6. Значи, се стигнале 1 и 2, 3 и 4, 5, 6. Значи, раката каде ни ги води коковите на лево, па на десно. Дека оваа се држи тој автобус. Не знам што да преди. От тука, значи, 5, 6 и на 7, 8, и имаме еден wave на нагоре. Значи, 5, 6, wave на нагоре. Раците ги ставате кај глава. Уште нашка. 7, 8, раз и 2, 3 и 4,
5, 6, u evo tu ka 7, 8. U evo dvije od kulkovi, odnosno kulkovi da ih zaletujete nadolu, da spremu u korenici i odite pak nagore. Tako to je, imate vreme 7, 8. Ok, znači, mnogo skoro, sveke повториме sve 4 osmice od početok do kraj. 5, 6, 7, 8 i 1, 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8 i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, i 3, i 4, i 5, i 6, 7, 8, 1, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, i 8. Ok, medium tempo, medium tempo. 5, 6, 7, 8, 1, 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8, 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, gore, dolu, 1, 2, i 3, i 4, i 5, i 6, 7, 8, 1, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, i 8. Ok, probaj se tempo. Dubla ste što je na ovom ovom časove, što možete da se vratite nazad. Ako nešto ne je jasno, odzirajte go. Odzirajte go videoto. I go at your own pace. Ok, tempo, 5, 6, 7, tarara, 1, 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, zgreši, 5, 6, 7, tarara, 1, 2, i 3, i 4, i 5, i 6, 7, 8, 2, i 3, i 4, 5, 6, tr, tr, 1, 2, i 3, i 4, 5, i 6, 7, 8, 2, 2, 2, tarara, ta, hej, hej, 7, 8. Ok, to je tempo. Ušenočka, vrata nazad, ako nešto ne bi jasno, ni ideme dalje. Što stignale? 7, 8. Od toga počuvamo sto kickball change. Na, i raz. Znači, leva nazad, desna napred, levo mjesto, desna strana, so leva raka je sledi. Znači, to je i raz, i dva. 5, 6, 7, 8, i raz, i dva, i. Od ovdjeka, левата рака и левата нога и десната нога се повлекуваат назад, влечете и менувате direction во лево. Од десно кон лево. 5, 6, 7, 8, и раз, и два, и. И раз, и два, и. От тука, рацете ви доаѓаат пред вас, односно десна се придружува на левата, веќе левата е тука пред вас, повлекла, десна се придружува и одат тарарата. Ви завршува горе, левата ми завршува мене, така да нека заврши на вас, како и да е, значи пул, тарарата. Тоа ви е 3 и 4, 5, 6, значи имаме 1 и 2 и 3 и 4. Сосе тоа ви се хрева десната нога и ви се спушта надолу. Значи сме стигнали 1, и 2, и 3, 4. Значи тара, ха. От почеток 5, 6, 7, 8, и 1, и 2, и 3, 4. От тука имаме одење на, као на прсти и газиме у последен момент на пета. Рацете одат на назад, назад, назад. 5, 6, 7. От тука сме. Хей, хей, хей.
Тоа е еден грув, кој што на крајот денот можете како сега да го направите. Питно е тоа ви на 5 и 6. Не спингаме 3 и 4, 5 и на 6, левата рака фаќа долу. Значи го фаќа пред коленици. 5, 6, сме стигнали тарара, ха, ова е 4, 5 и 6, и имаме от тука, раката го води wave од оздола на нагоре. Левата рака оди од колена преку цело тело до глава, значи от тука одиме wave горе. И тоа е на 7 и 8 пауза. Значи сме стигнали 6, 7, 8. Окей, тоа е целата осмица. Ке одиграме на окупати 5, 6, 7, 8. И раз, и 2, и 3, 4, 5, и 6, 7, 8. Ушечка, малку ке завртам. Може да ја видите темпо. Ајмо на темпо 5, 6, 7, 8. И раз, и 2, и 3, 4, 5, и 6, 7, 8. Окей, значи, сте стигнали 8, от тука имаме, е малко зезна чекор, мегата you can do it. Значи, треба да газите на прсти со колено внатре, прсти со колено надвор, уште еднаш, уште еднаш. Тоа се повторува на раз, си, два, и. Значи, сте стигнали 7, 8. Раз, и, 2 и. Фората на овој чекор е, што треба, ако се гледате во огледало, ја кренете ногата да се ја скриете од себе. Значи, вака да не ви се гледа. Кренете ногата највеќе што можете. Тоа на страна би се видело ха, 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 ха. Значи, раз, си, два и. 5, 6, 7, 8, раз и, 2 и. Раците ви се фристайл, не мора да правите тоа што сакате да правите. Значи, битно ви е, хоп, останувате тука и од овдека на 3 и ве завлекува вейв, кој што почне од коленото. Почне од коленото и ве носи ногата. Значи, ве носи десната нога, нака е левата. 5, 6, 7, 8. Раз и 2 и 3 и. 3 и на 4 имате само. Много просто, но едноставно имаме тука снереден, кој што така да го фатиме, имаме, о, тоа е тоа. Окей, овие 4 такта, 5, 6, 7, 8, раз, и, 2, и, 3, и, 4. От тука имаме лева рака пред нас, десна рака пред нас. Значи, 5, да, овие 4, 5, и, 4, лева, десна. Значи, ръцете ги ставате, кога да отирате пред вас. И на 6 се въртат горе, заедно с ногата. Ногата десна се качва нагоре. И кога ще видите, исто така, левата ръка трябва да ви завърши горе. Да. Още еднашка. 5, 6, значи, 1, и 2, и 3, 4, ова ви е 5, и 6, се върти 6, лева ръка горе, 6, десна нога напред, 6, десна нога напред, рацете се, двете напред, една врз друга, и левата потоа, како да лизга преку десната. Още еднаш, значи ова ви е 5 и 6, 7 и како да лизга. Е, мал детали имате друга што можете да направите, имате како др со прстите. Можеме да направите ако сакате. Како и да, значи сме стигнали от тука, напред, одиме по рака, десната нога, одгоре, долу, ни се повлекува по земја. Значи, уште еднашка, одгоре, пред нас, ни се повлекува по земја. Окей, бројките се 5 и 6, 7, 8. 8. Може да завршите со тупаници, со отворени прсти, детали стајте у прстите ако сакате, не е важно како сакате. Хоп, завршуваме тука. Целата осмица. Значи, постигнале 7 и 7, 8. Раз и 2 и 3.
4, 5 и, сори, my bad, десната рака е прва. Не е левата, како што ви обясни предходно, туку десната рака е прва. That's my fault. Значи, кога да тука сме стигнали? 5 и 6, 7 и 8. Се е друго исто, се е друго точно. Ушешко. Идеме medium tempo. 5, 6, 7, 8. Раз и 2 и 3, 4, 5 и 6, 7, 8. Исто така не се замарате колко кругови правите дека. Смотете нагоре и нека се крене ногата заедно со тоа. Окей. Двете осмици од почеток. Тука 5, 6, 7, 8, и раз и 2 и 3, 4, 5 и 6, 7, 8. Раз и 2 и 3, 4, 5 и 6, 7, 8. Окей. Ке пробаме сега темпо, тоа беше минимум темпо, пробаме сега темпо. 5, 6, 7, 8, и раз и 2 и 3, 4, 5 и 6, 7, 8. Раз и 2 и 3, 4, 5 и 6, 7, 8. Окей. 8. От тук имаме десна, лева, лева. Учаваш? 5, 6, 7, 8. Раз, 2 и. Раз, 2 и. От тука десната рука гази напред и се крива над пръсти двете. 5, 6, 7, 8. Раз, 2 и. Ова ви е 3 и. Значи, раз, 2 и 3 и. 3 и на 4 имаме 7 скоков въздух. То нормално ќе го да покажам брзо. Значи, скок и промена на нозе. От дека имаме, значи, скок и во въздух. Промена за обидете се направите скокот, што е можно по-голем и по-грандиозен, за што ќе ви треба. Што имаме много и тайм, зато што на 3 и на 4 и на 5 имаме силен удар со левата рака. Значи от скокот, како што сме скокнали, сме свртали, левата рака малко ја забараваме и удираме силно на 5. Значи вика hit 'em bang. На bang, трябва да го фатиме тоа. Значи, хирам бенг. От това, кога ще удираме бенг, тоа ни дава една рибаунд на назад. Се ръгаме по втористо позиция. Ръцата е горе на и. И тоа ги е долу на 6. Значи, тоа ви е 5 и 6. Виждаваш. Сме стигнали 8. Раз, 2 и 3 и 4 и 5. И 6. От тук имаме десна лева. Имаме десна лева. Десна. Имаме мала диагонала, фаќаме во лева. Окей, но сме сигнали. 6 на 7. 5 и 6, на 7. 7 и ръцете да како да правите не. Као но. 5 и 6 и 7, тоест не е 7, тук е и 7, my bad, и 7, и 7, ръцете дойдат и 7, какво ще дойдете около 8. Ако дойдете около, шутнете топка. Вика каза е never miss, значи ова е на miss. Не. Не вика така. Няма се, ке чуете по супесната. Окей, сме стигнали 8, цела осмица. Раз, 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7, 8. Буквално и 7, земи топка и шутни. Окей, имаме още много малко. Оно имаше 3 осмица, ги вземем 6 осмица и после ги въргваме тия 4 няколко пати, пак ги продължим по-натака. Окей, сме стигнали. Ха! Ке пробваме да го изиграме ова няколко пати, потрудете се, медиум и темпо. 5, 6, 7, 8. 1, 2 и 3 и
4 и 5 и 6 и 7 8. Okay. Темпо 5 6 7 8 и 1 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7. Ха. Окей. 8. От тук десна ръка влече назад. Кога ще сме горе, десната ръка дойня на назад, пред вратни броя или преко гради, како сате, и влече луна назад. Десната нога от тук иде хоп и као малко да имаме као мал дип, за да отидеме на назад. Защо от тук десната ръка ми стои в оваа позиция, от тук хоп на назад, посегни десна напред, посегни лева, значи от века, посегни напред, лева ръка, посегнува, собери лева нога. Още ще го обясним това. Десна ръка горе, посегнува напред, лева и се придружува преко десната, и собираме левата нога горе. Тоа е раз и два и. Ръцете ви дойдат в позиция, значи десна, лева, хоп. Трябва да дойдете в оваа позиция. 5, 6, 7, 8. Раз и два и три и четири. Значи полеката. Два и нозете отдат три и као да паѓаат на четири. Само нозете. Носите се на пръсти, падни. Значи ще нещо тука, на пръсти и како да ме завлекува нещо од лево кон десно, како да ме завлекува нещо. Значи тука, како да ме завлекува нещо и падни. От пръсти, падни го. Ръцете са тука, имат како некој слоу мошен момент, кога носите го правят ова. Значи тук одат навнатре и правят 5, 6, 7, 8, тара, ха! И в момента да ќе паднат нозете, да се здигуваат на страна. Ова е 1, 2, 3, 4, 5, 6, полека и 1, и 2, и 3, и 4. От тук, от 4, имаме десна ръка я взима лявата страна и я повлекува цела. 4 и 5. И в момента ќе дойде лявата нога. Ќе дойде лявата нога, се отбацува нагоре и менува правец. Значи прво, лявата нога е на десно, па оди на лево, само стъпалото с околевото. Десна нога бъде не мърна. Значи десна нога не мърна. Само лявата. Окей, се стигнаме. 4 и 5, 6 и 4 и 5, 6, хоп, 5, 7, 8, да. Окей, и 5 и 6, сега имаме лева ръка, десна ръка, нога, ха. Ужаваш 5, 6, това колега ке осреме, сме стигнали 6, левата нога падна напред. Лева ръка пред гради, десна ръка горе, отваряме лева десна нога, ръцете се ще стоят тука, и десната ръка удира долу. Е сега, тука вика grip. Тука може да се направите мал флейвър, кой како сакате да фатите това grip. Тоа ще аз го правяме, левата нога ми е на страна, от тука одам, ца-ца, и оваа ръка е за лето, ми правам grip. Меѓутоа, можете да направите и ца-ца, и само оваа ръка да ја донесете тука. Значи, дали ќе направите х, не е важно. Окей, сме стигнале 4 и 5, 6, ови е 7 и 7 и 8. 7, тарарарара. 5, 6 и 7 и 8. Да. И 4 и
5, 6, pa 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 ra ra ra. 5, 6, ca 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 ca. 6, pa pa ta ra ca. Da. Ok, od početaka osmica. 5, 6, 7, 8. Raz i dva i tri i četiri i pet, šest, ca ra ra ca ca ca. Samo brojke da se podsjetimo to. Raz, i dva, tri, četiri, i pet, šest, i sedam, i osam. I sedam, i osam. Pet, šest, i sedam, i osam. Da, to je, znači, i sedam, i osam. Za tije što koristite brojke. Ok, cijela osmica, miren tempo. Pet, šest, sedam, osam. Raz, i dva, tri, četiri, i pet, šest, i sedam, i osam. Nice, tempo. Pet, šest, sedam, osam. Raz, i dva, tri, četiri, i pet, šest, i sedam, ta, ta, ta. Ok. Ova, neka bi je prvi checkpoint. Idemo sad sve od početak. Odnosno imamo četiri lesni osmici, četiri medium tempo teški osmici. I kao pravda je pomijela ste polika, medium i tempo. 5, 6, 7, 8 i raz, 2 i 3 i 4. 5, 6, 7, 8 i raz i 2 i 3 i 4. 5, 6 i 7, 8 i raz, 2 i 3 i 4 i 5 i 6, 7, 8. Raz i 2. 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7, 8, raz i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7, 8, raz, 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7, 8, raz, i dva, i tri, četiri, i pet, šest, i sedam, i osam. Ok! Kad se vidimo sa mi, ti, om, ajde. Pet, šest, sedam, osam, i raz, dva, i tri, i četiri, pet, šest, sedam, osam, i raz, i dva, i tri, i četiri, 5, 6, 7, 8, raz, 2, i 3, i 4, 5, i 6, 7, 8, raz, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, 8, raz, i 2, i 3, 4, 5, i 6, i 7, 8, raz, i 2, i 3, 4, 5, i 6, 7, 8, raz, dva, i tri, i četiri, i pet, i šest, i sedam, i osam. Raz, i dva, tri, četiri, i pet, šest, sedam, i osam. Okej! Okay. Znači, pak je kažem, za svi došao, da se ja kao ne uspijete da fatite ni strašno video, rewind, nije idemo dalje. Okej. Okay. Pet. 6, 7 i ще сигнаме 8. От тук имаме една цяла страна и лево колено. Левото колено излегува надвор. От тук ръцете отдат буф. Буквално разпали бушо, можеш от века. Раз, два, да. Окей. 8. Раз, два и. Значи, мозъкът е лева на колено, имам високи полупръсти, десна напред, лева напред. Ръцете от века отдат широко отвори, нема ръце, двете ръце горе. Левата на ръка стете напред, двете ръце горе. Ова ви е раз, два и. Пет, шест, седем, раз, два и. И от тук
долу, со раца одиме, тргаме, раца на десна страна. Хоп, ца, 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 ца. Да, от тука, раца на десна страна, нозата одат лева, десна, лева, лева, десна. Тоа е многу брзо, меѓутоа не можеме. Хеј, окей. От тука, долу, лева, десна, лева, лева, горе. Ушемаш. 5, 6, 7, 8. Ца, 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 ца и ца. Тоа е темпото. Раз, два и три и четири и пет. 5, 6, полека и. Раз, два и три и четири и пет. Ушемашка. 5, 6, 7, 8. Раз, два и три и четири и пет. Забележувајте една работа, дека кога ги спуштам рацаве доле, не ми се веќе во оваа позиција. Ова е три, раз, два и три. Ова е три, меѓутоа сега рацата веќе играат со мене. Значи, не ги држите тука рацата, а да го правите ова. Не. Значи, спушти и играй со нив. Ха, што сакаш тоа. Окей. Битно е да го фатите флоот на ца, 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 ца. Тоа е важно. 3 и а 4 и 5. Значи 3 и а 4 и 5. Ушемачка. 5, 6, 7, 8 и раз, 2 и 3 и а 4 и 5. Окей. Okay. Сме стигнали 5. Рацата одат ха, ха, ха. 5, 6, 7, 8 и ца, ца, ца. 5, тоа ви е и а 6. И а 6. Значи 5 и 6. Сега тоа го правите додека се работа нова тука. Да сме стигнали, нели? 5 и 6. Уште еднаш. Од почеток 5, 6, 7, 8, 1, 2 и 3 и 4 и 5 и 6. И од тука правим обичен како kickball change, kickball change, напред. Десета нога ни е горе, десна нога ни паѓа назад, лева оди напред, десна ни се придружува. 5, 6, 7 и 7 и 8. Значи ова е и 6, 7 и 8. Рацата се прилично представили што дека од тука ја одам напред и тоа што е многу важно од тука е да треба да завршат бум на 8. Тоа целото изгледа, значи и 6 и 7 и бум. Со десната нога мора да ги избиете рацата надолу. Прво ви се како флоуи и од кој од предгради, ода зу, надолу. Сори. Окей. 5, 6, 7, 8, раз, 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, бум. Окей. Уште нешто, малку по мирен темпо. 5, 6, 7, 8, 1, 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, 8. Мало, ќе пробаме сега темпо. Пробај тоа, фати темпо. Ако не, паузирај, нелго пати, пробај и обиви се пак. 5, 6, 7, 8, 1, 2, и 3, и 4, и 5, па, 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 ца, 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 буф. Тоа е темпо. Окей, 5, сме стигнале 8, и имаме уште 2 осмици, мислам дека, така што не што. И 8. 5, 6, 7, 8. От тука правиме. Десна рака до јака лева и ја отвара десна рога. Значи 8, бум, ка! Од овде, тоа е и 1, ова е и 2. Тоа да виш кола. И се позвам. 5, 6, 7, 8 и раз и 2, 3 е пауза за на 4 да ги собереме нозата. Нозата ги соберете, како сакате. Само немој да рипате. Обидете се да направите некој како потек за да ги соберете некои си пета прсти.
защото тук е много бързо. И рацията трябва да ви дойде от тук. Ца, ца, ца. И трябва да дойдете с двете ръце пред вас. Да. Десната ръка трябва да ви дойде горе. Левата ръка трябва да ви дойде долу. Значи 5, 6, 7, 8, царара. И от тук трябва да скокнем на десна нога назад. Скокваме на десна нога назад, левата се крива увис и ръцете се менуват. Да. Само малко. И осми, раси, два, три, царара, царара. Аха, майбек. Трябва да завършиме с коленото кренато, ръката долу, оваа ръка горе. Значи, трябва да завършим от тука. Ха. Овде. Да. Не е нека е важно, не е нека той чука, не е нека посетът продължува. Не е тук нега концепт, къс некаков, миги тоа мал детал, ако ще може да работите. 8. И раз. И два. Три. И четири. И пет. Ка. Ови е пет. И шест. И седем. Само малко. Бум. И раз. И два. Три. И четири. И пет. И шест. Аха. Окей. Ушедушка. Само тоа. Bear with me. Bear with me. Ово бързо. Пет. Шест. Седем. Осум. И раз. И два. Три. И четири. И пет. И шест. Окей. Значи, да обясним само тоа много хубаво. Сме стигнали. Три. И 4, овие, и 5. В ово момента да кирите на 10 нога назад, левата ви се спуща и правите един рисет от дека. Значи, от овдека, рисет, долу клепни, со лактот, удри горе и удри долу. Значи, да, бум, ка. Още една шка. 8, и раз, и 2, 3, и 4, и 5, и 6. Значи и 4, и 5, и 6. Това ме сбуни за ритъм много застрав. 5, 6, 7, 8, и 1, и 2, 3, и 4, и... Не, и 4, и 5, и 6. Така е, окей. Фокус му, фокус. 5, 6, 5, 6, 7, и 1, и 2, 3, и 4, и 5, и 6. От тук имаме мал един мумок на назад. Горе, долу. Мумок на назад. И се въртиме ха. Подготвяне и сукнеме в коленици си към. Значи, се стигнаме 4, па, па. Мунвок на назад, сврти колено довърши. Това ви е бързо, ви е та-та-та-та. 4 и 5 и 6, 7 и. Значи това ви е 7 и. 6, 7 и. И само да довършим осмицата на 8. Скокате, хоп, хоп. И пуснете мал вейв. Значи, от 7, скок назад. Какво ще ви скокнете? Той лендинг ви го почнува уебът в ръцете и уебът оди на 8-1. Ушашка 5, 6, 7 и 8 раз. Окей. Okay. 7 и 8 раз. Тоест, значи, бум-бум, 7 и 8 раз. Да. Цялата осмица. 5, 6, 7, 8. И раз, и 2, 3, и 4, и 5, и 6, 7 и 8 раз. 7 и 8 раз. Окей, ще пробвам малце. Малце по-бързо от тук. Значи последните две осмици. 5,
6, 7, 8. Раз, два и три и 4 и 5 и 6 и 7, 8 и раз и два, три и 4 и 5 и 6, 7 и 8 раз. Окей, малце по-бързо. Ке пробваме темпо, да пробваме темпо. Значи тия два слънци. 5, 6, 7, 8 и раз, 2 и 3 и 4 и 5, па па па. И 7, 8 и раз, и 2, 3, ца ца ца, бум бум, ца ра ра, ха. И стой. Окей, продължим темпо. Имаме само още до смеца. Завършим до край. И полека после цялата графика поминаме полека. И мидиум. И на видеото ке видите как иди темпо. Окей. Защо? Много съм уморен. Ама за 8 тук. Ще стигнаме. 8. 8 раз. И 2. И 3. И 4. Обясняме, че що правим там. 8 раз. Е лейвот. И 2. И 3. И 4. Още еднъж, точно го правим значение. Първо иде десната ръка, се отварят нозете, иде левата ръка, се собират нозете, ги отваряме ръцете еднъж, взимаме задните огради еднъж и на вторият път ги замръвнуваме ръцете и кава да сакаме да тръгнеме назад, да извиваме. Значи, ха, ха, и се стануваме. Значи, кава да сакаме да тръгнеме назад, се подготвуваме до дъмина назад, мега това не одиме, на 4 застануваме. Окей, още раз направим това. Бройките са значи 8, раз, и 2, и 3, и стой. И баш окочи се. Направим още раз 5, 6, 7, 8, раз, и 2, и 3, и 4. Найс. Окей, от 4, ова са последни 4 такта хореографията, easy peasy. От тук трябва да имаме с 2 бавни чекори назад, кои ще са на 5, 6, 7, 8. И толкова! Готови сме! Окей, толкова повторяме точно на окупан. Значи, от дека 5, 6, 7, 8. И 1, и 2, 3, и 4, и 5 и 6, 7 и 8, раз, и 2, и 3, и 4, 5, 6, 7, 8. Окей! Значи, ще пробваме сега, ще въртим едно слънце назад, ще пробваме тук. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, 8, и 1, и 2, 3, и 4, и 5, и 6, 7, 8, 1, и 2, и 3, и стой, 5, 6, 7, 8. Yes, окей! От тук идеме на медиум темп. Смирайте се и пак, ке ви кажем да подстам. Стоп, rewind, онлайн час е. Ако нещо ви бързам, словно застанете, врат се назад на видеото. 5, 6, 7, 8, 1, 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, 8, 1, и 2, 3, и 4, и 5, и 6, 7, 8, раз, и 2, и 3, и стой, 5, 6, 7, 8. Окей. От тук само тя върти на хореографията. Еднъж спора и еднъж медиум от почеток. Аз да видите цяла тенете в видеото на Тен Студио Абстракт YouTube каналът. Айде, 5, 6,
7, 8, raz, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7, 8, raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7, 8, raz i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, raz, 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8, raz i 2 3 i 4 i 5 6 7 i 8, raz, 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 8 i raz i 2 carara 4 i 5 i 6 7, 8, raz, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8. Ok, vse to, medium tempo, bear with me, 5, 6, 7, 8, raz, 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8, raz, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, 8, raz, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, 8, raz, i 2, i 3, 4, 5, i 6, i 7, 8, raz, i 2, i 3, 4, 5, i 6, 7, 8, raz, 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, 8, raz, i 2, 3, 4, i 5, 6, 7, i 8, raz, 2, i 3, i 4, i 5, bubonka, 7, 8, raz, i 2, 3, ne, 8, i raz, i 2, 3, i 4, i 5, i 6, 7, 8, raz, i 2, i 3, i stoj, 5, 6, 7, 8. I thank you very much, što го изразвате цел час. Запамдате дека кога изградите хореографијата, може да ме тагнете мене @munjovostekin или @denstudioabstract на Instagram или на Facebook или кај сагате. Thank you very much уште едно што играте со мене и имајте убав ден и чувајте се. Came about the mud, brush the dirt up off me. Going hard, hit him with it hurts, kill him softly. Bong stretch, trying to clear my mind, even smoke less, hopelessness. But I'm in this shit, full flesh, talk reckless. Coming for your neck, no strap throw. Running this shit, both legs, bro. Run around town, now they coming for my head though. Funny thing about it, they don't know it's in my head. I'm a flex, yes, I'm the best, I'm the veteran. In the next, yes, Pippa get to my necklace. In his head, neck, in his chest, he gon' catch a fist. I go deck, deck, break his leg, do it effortless. In the ring, ain't no fucking game, ain't no Tetris. Hit him, bang, I'ma shake his brain, I'm gon' never miss. Man, I'm amp, I'm the fucking champ, I can't fail at this. Money dance, bout a million bands, I got hella grip, hella chips, with a lot of chicks. Coming by the click, more sex with the Rolex. Come without a tick, more grip when the dough flip. Give me no lick, whole fist, break his whole shit. Talk a little bit, can't fit, I'ma win a chip, watch him catch a fit.